Така. Господ да ви благослови. Амин! Радвам се, че виждам хора, които искат да чуят Божието Слово. Днес е Рождество. Честваме рождението на нашия Спасител Исус Христос. Името от себе си същото съзнание, който като образ пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенство с Бога. Да се оказа от всичко, като взе себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт. Даже смъртта на кръста, затова и Бог го преднеси. И му подари име, което над всички всяко друго име. Алелуя! Така че името на Исус се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ, за слава на Бога. Алелуя! Това го пише в Библията. Алелуя! Повярвайте в това и го изживейте. Приемете това семе на Божието Слово, за да се сбъднат и обещанието, които дава, а именно това, че го изповяда с устата си. Така точно, Веси, продължавай, брат. Че Исус Господ и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Писанието казва: никой, който вярва в Него, няма да се посрами. Господ да ви благослови. Да, останалите на тях. Оставям Божието Слово да работи във вашия живот. Надявам се да позволите плодовете на вашия живот да бъдат изобилни. Амин! Чули го този? Той плодял. Аз направо не мога да повярвам. Аз съм чула, че в църквите говорят измислици, но чак пък толкова. Ако не си помогнеш сам, няма кой да ти помогне. Да, така е. Аз вече няма да ходя на тези църкви. Аз също. Ей, слава Богу! Страхотно слово. Боже, благодаря ти. С нетърпение чакам да отидем отново на църква и да чуем още словото. Да, ама чуй, че отдън сам беше в тяхната църква. По-силно, Милене. Път служението, понеже е корона. И актове са им писали. О, аз с лични пари нямам. По-добре няма да отида. За теб не знам. О, да, и аз повече няма да ходя. Страхотна проповед, брат. Да, но когато започнат да използват Библията и да ни забраняват някои неща, аз давам пари с лихви. Никой не изнуждам. Хората сами идват при мен. Това ми е просто бизнеса. Да, бе, брат, казват ни да се търпим един на друг, че Бог е любов и те нататък, брат, ама аз това моята жена не мога да търпим. Искам да се разделим с нея, брат, па Бог ще ме разбере. Нека си говорят. Аз ще си ходя на църква и когато не ми хареса това, което говорят, аз няма да го приема. Брат, ти си по-запознат с Библията. Щом е така, и аз ще кажа, ще постъпя. Ще оставя там моята жена да трои на друг живот. Слава на Бог за това слово. С нетърпение очаквам служението и да чуя думите на живият Бог, който ще изцелява и дава спасение всеки ден. Хайде да отидем на църква. Хайде да отидем. Изчакайте там. Радвам се, че има хора, които позволяват Божието семе да порасне на вас и да имат хубав живот и изобилен плод. Останалите случаи
са пример за вас как не трябва да постъпвате след като чуете Божието Слово, защото така ще изгубите живота ви. Господ ви обича Алелуя! и иска всеки да спаси, само позволи на Неговото семе да порасне в живота ти. Пейте нада. Sova, sova das tuke, amenoroma. Toro sova meshunas, tuke deva gilabas. Kagi ljubov si vari, kaj si kave samenge. Sova, sova das tuke, amenoroma. Slava Isuse, amen tut vazas. Slava Isuse, tuke gilabas. Slava Isuse, amen tut vazas. Slava Isuse, tuke gilabas. Toro sova meshunas, tuke deva gilabas. Tuke deva gilabas, kaj sam judo. Te gilane suvodato suovanju sasnipe. Sova, sova das tuke, amen, Lord.